много яко е. Виж как се мърда отпред. Верно. Чакай да се свърши някакъв снимка, ще му. Яко е, бе. Яко е. Гледай. Дърта работа. Ма виж какви хубави амортизират служа. Какво стара е, ама. Ма виж какви хубави амортизират служа. Нали, чисто нови. Малко ги окарала, ама. Това е офроуд машина. Той човек направи влюбен в това нещо. Аз се влюбих в него, Ма то човек гледа и 5 човека, 2 там на седалката, на резервуара, може някой да се качи, ако е хиперлекичък. И тук още 3 в ремаркето отстрани, то това е... Това му са побрати, няма се на земята. И някой може и там отпреде. Виж отзаде, 2 вътре и 1 отпреде. 2 и там и 1 и там. Без проблем ще се съберат.